Заповядайте, господин Иванов. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Министър! Регионалните програми за заетост и обучение са важен инструмент на политиката по заетостта. Чрез него местните организации и общности могат да решават както проблемите на местните пазари на труда, чрез разкриване на нови работни места за безработни лица от уязвимите групи, но също така и да подпомагат изпълнението на част от ежедневните публични услуги, свързани най-вече с благоустройствени дейности и подобряване на средата в населените места. Механизма на реализиране на регионалните програми на база предложения от областните и общинските администрации, предвиден в Закона за насърчаване на заетостта, дава възможност за съчетано решаване на проблема с осигуряване на заетост и намаляване на безработицата, както и на проблема с липсата на възможност на местните власти, особено в малките общини и кметствата, за наемане на хора за изпълнение на комунални дейности. Приемният ми ден в община Роман на 13 юни кметове на населени места от общината изразиха разочарованието си от липса на достатъчно бюджет по стартиралата вече регионална програма за заетост в област Враца и невъзможността да се осигури заетост по нея за безработни от техните населени места. Уважаеми господин министър, това е проблем не само в община Роман, а и във всички общини от област Враца и в малките общини. Предвиденият бюджет от 285 000 лева за област Враца за настоящата година е крайно недостатъчен. Една от най-важните мерки за спасяване на Северозапада е инвестицията в хората и осигуряването на заетост, особено на обезкуражените, продължително безработни наши съграждани и такива с ниска и нетърсена на пазара на труда квалификация. Липсата на адекватен бюджет за региони като област Враца, за тази година той се измерим с този на регионалната програма за заетост на област Пловдив, например, където проблемите с заетостта едва ли са толкова тежки, лишава от ефективност един иначе добър инструмент за подкрепа на безработните в региони като нашия. Моля ви за въпроса. В тази връзка моят въпрос към вас е: предвиждате се до края на 2017 година, финансирани с средства от държавния бюджет, мерки за заетост на социално слаби и продължително безработни граждани в област Враца? Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Иванов. Уважаеми господин министър, заповядайте за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Иванов, уважаеми господин Генов, развитието на регионалния подход в политиката на пазара на труда и намаляване на безработицата в икономически по-слабо развити региони, включително чрез активната политика на пазара на труда, е сред приоритетите на Министерството на труда и социалната политика. В края на месец май 2017 година равнището на безработица в област Враца е 14,9%, при средно за страната от 7,1%, но намалява с 3,2% пункта спрямо същия месец на предходната година. Средствата за активна политика на пазара на труда се разпределят според относителния дял на регистрираните лица от целевата група, относителен дял на заявените потребности в дирекция Бюро по труда и равнището на безработица за всяка дирекция Бюро по труда. Съгласно утвърдения план за действие на Агенцията по заетостта за 2017 година за безработните от област Враца са определени средства в размер на 3 милиона и 100 хиляди лева. Средствата са за осигуряване на обучение на 221 лица и заетост на 1022 безработни лица, от които 492 в нова заетост. Програмите и мерките за заетост и обучение са насочени към безработни от целевите групи, включително към продължително безработни и социално слаби лица. Към края на месец май 2017 по програми и мерки в областта са заети общо 957 безработни. За справяне с специфичните за регионите проблеми и за изпълнение на различни дейности с местно значение се изпълняват регионални програми за заетост. През месец март приключи регионалната програма на област Враца, стартирала през 2016, а през месец май стартира нова регионална програма в областта. В 6 месечна заетост ще бъдат включени 79 лица, включително и продължително безработни. Програмата, както и вие споменахте, ще бъде финансирана с 285 031 лева от държавния бюджет. В областта се изпълнява и програма за обучение и заетост на продължително безработни лица, както и насърчителна мярка за работодатели от частния сектор да наемат продължително безработни лица. Към края на месец май в заетост по тях са включени 118 лица. По национална програма Асистенти на хора с увреждания в областта са заети 230 безработни, осигуряващи грижа на лица с увреждания.
С инструментариума на активната политика на пазара на труда, чрез включване в програми и мерки за обучение и заетост и в схеми по оперативната програма развитие на човешки ресурси, бюрата по труда от областта се стремят да подобрят квалификационните характеристики на безработните лица съгласно потребностите на работодателите. В процеса активно са въвлечени и социалните партньори. По осъществяваните от тях проекти вече са обучени 174 безработни лица с цел преквалификация и мотивиране за намиране на подходящо работно място. През месец юни и юли тази година ще стартира субсидирана заетост за 10% и несубсидирана заетост за най-малко 30% от успешно завършилите обучение лица. През месец юли ще се направи преразпределение на неосвоените средства по програми и мерки за заетост общо за страната. От неосвоените средства област Враца ще получи допълнителни средства за активна политика на пазара на труда за включване на безработни лица в заетост. Безработните лица от областта се включват и по схемите и проектите, финансирани по оперативна програма развитие на човешките ресурси, периода 2014-2012. В заключение бих искал да ви уверя, че Министерството на труда и социалната политика ще продължи да работи за осигуряване на възможности за безработните лица да получат адекватни на техните потребности услуги за активиране, обучение и заетост, приоритетно за по-слабо развитите икономически региони. Благодаря ви, уважаеми господин министър. Господин Иванов, заповядайте за реплика. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър, благодаря ви за отговора. Взимам повод от последното ви изречение и информацията, която предоставихте, че от неосвоените средства област Враца може да разчита на преразпределение, което да даде възможност за увеличаване на ефективността на различните мерки за заетост, които се изпълняват на територията на региона и конкретно в област Враца, което ще даде един допълнителен шанс за точно тази част от целевите групи, за която говорих в моя въпрос и която чието използване в мерки за заетост дава възможност, както казах, и за подкрепа и на местните общности. Искам да обърна внимание, това е мое мнение и на моите колеги, че по отношение на условията за наемане на лица по тези мерки за заетост, забраната в регионалните програми да се включват дейности, които се извършват и от лицата на социално подпомагане, сериозно стесняват възможностите при предложенията на местните общности и власти. Предлагам ви да вземете това предвид при следващата процедура по изготвяне на регионалните програми. Не виждам никакъв проблем в това заетите по програмата да поддържат, например, чистотата на публични територии или зелени площи, заедно с лица на социално подпомагане. Като цяло ще настояваме с моите колеги от БСП за България от нашия регион, следващия държавен бюджет, частта му за Министерството на труда и социалната политика, да се предвидят повече средства за подобни субсидирани мерки за заетост от регионално значение и конкретно за област Враца, за да може този наистина добър механизъм на регионалните програми за заетост да не бъде формален. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Иванов.